Мои стихове. Останах си такава. Странна, неразбираема. Останах си такава. Желана, неподражаема. Изпълнена с хармония, като в симфония, не полифонично, а чисто хармонично водех гласове. Водех души две. Кой ги отклони от пътям житейски, по разни уклони, с уроци небиблейски? Аз не позволих злоба да убие моята душа. И не се затрих. Сърце ми не гние. Не станах маша. Бях и съм с характер. От вид защитени. Бях и съм с характер хора зли, презрени. Моля Господ Бог над мен да се смили. Да не бъде строг, с добро да ме дари. Моята душа добро заслужава. Стига с това зло. Какво се получава? Добро и зло воюват, но лошото изплува. Мечтите ми потъват, а врагът пирува. И в този хубав ден, светъл, слънчев ден, с икона в ръце се моля от сърце да съм здрава, силна, в борба непосилна, да не се предавам. Истинска оставам. Падам и ставам. На себе си вярна оставам.